Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Това е пряко излъчване от Роттердам, Холандия. Забележете, нашия български флаг е измежду европейските останали знамена. На най-горна позиция се намира и е огънат, за съжаление. Нямаме средства да се качиме, да си оправиме трибагреника. Както добре знаете, в Белгия ни направиха на тоалетна като държава, но поне тук в Холандия флага ни е измежду останалите и малко или много имат уважение към нашата държава. След малко предстои да ви покажа една улица, кръстена на нашата страна, на нашата татковина. Благодарим за момента, очаквайте продължение. В ефир ли сме? Както преди малко ви запознах с нашето знаме сред останалите европейски знамена, сега предстои момента да ви покажа, уважаеми зрители, една улица, кръстена на нашата държава, заедно и флаг. Забележете тук. Моля, видео. Нарича се Булгаршестрат. Багреника е до самата табела, а това съответно е улицата, която е към нея. Тази улица като цяло и всички жители на нея се е кръстила на нашата държава. Елате зад мен. Ето, отсреща също табела, която показва нашата прекрасна държава. За съжаление, която обаче държава ни така ни подтиква да бъдем извън нея. Живеем тук, но за съжаление трудно бихме се прибрали към нашата родина. Ето ви тук е една фитнес зала, която също е кръстена на нашата държава. Виждате, уважаеми зрители, Геймзал, Булгаршестрат. Това е фитнес зала. Това е улицата под номер 40. За момента това е от Холандия, пряко излъчване. Очаквайте продължение от нашите клипчета.